Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венсер Емос. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с военни новини с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 29 април 2023 година, това ще ви разкажа след нашите рубрики. Въображението управлява света, казва френския император Наполеон Бонапарт. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Кой ще загуби най-много, ако партиите на американското статукво не успеят да направят кабинет в България? Ние държим на вашето мнение, ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям ефрейтор Виталий Вертиев. Ефрейтор Виталий Вертиев изпълнявал бойна задача за освобождаване на едно от населените места. При оглед на частен дом той бил ранен от вражески куршум, но оставайки на бойното поле влязал в битката. Благодарение на неговите действия били ликвидирани трима диверсанти, а с помощта на неговите другари цялата диверсионно-разнавателна група на противника била унищожена. Какво се случи по фронтовете на Украина на 29 април? През нощта въоръжените сили на Руската федерация нанесоха групов удар с високо точно оръжие с морско базиране по разположението на командния състав на Херсонската обединена група украински войски. Целите на удара са достигнати. Украинската армия с дронове порази няколко цистерни с гориво близо до Севастопол. Пожара е потушен. Руската армия унищожила 8 от 10 летателни апарата. Според генералния щаб на въоръжените сили на Украина, украинските части са отблъснали около 48 руски атаки, а руската армия нанесла 36 въздушни удара. На огледарски участък отбелязваме активна работа на руската артилерия. Под обстрел бяха Новопол, Волна е поле, Балшаяна Василка, Золотая Нива, Причистовка, Нова Украинка, Богоявленка и самия град. На Донецкия фронт въоръжените сили на Руската федерация проведоха штурмови операции в западната част на Маринка, близо до град Красногоровка в посока Первомайское, Северное и на югозападните подходи към Авдеевка. Руските войски обстреляха Ново Михайловка, Парасковиевка, Георгиевка, Ласточкино, Степное, Бредичи, Ново Калиново, Нью-Йорк, Нелиповка, Южное и Северное. Украинските въоръжени сили обстреляха Донецк и Горловка. ЧВК Вагнер продължава успешните штурмови действия в южната, западната и северната част на Бахмут. Те успяха да стигнат до друг участък от магистралата, която свързва града с Константиновка. Музикантите също така проведоха атака към Богдановка. Руската артилерия обстрелва Константиновка, Предтечино, Часов Яр, Ивановское, Храмовое, Григоровка, Орехово-Василиевка, Васюковка, Спорное и Верхне Каменское. В Луганско направление части на въоръжени сили на Руската федерация атакуваха Серебрянската гора от Чепилов и Кузмино. Те се опитаха да настъпят и в района на Терни и Невское. Руските войски са обстрелвали на Василовское, Берестовое, Лиман Първи, Западное, Дорошовка, Дворечное, Новомлинск, Фигулевка, Красное Първо, Колодезное, Дворечинское и Каменка. В Купянско направление загубите са 4 украински диверсионни групи, над 70 украински военнослужащи, 5 бойни бронирани машини, лек автомобил с боеприпаси, 2 пикапа и една гаубица Д-20. В Краснолиманско направление загубите са до 75 украински военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила, както и 2 гаубици Д-20 и Д-30. В Донецко направление загубите са повече от 575 украински военнослужащи и наемници, 2 танка, 3 бойни машини на пехотата, 2 бойни бронирани машини, 12 автомобила, 2 самоходни артилерийски установки Акация и Гвоздика, 1 гаубица Д-30 и 2 американски контрабатарейни радара. В Южнодонецко и Запорожко направление загубите са 1 украинска диверсионна група, над 85 украински военнослужащи, 1 танк, 2 бойни бронирани машини, 3 пикапа, 2 гаубици Д-20 и Д-30 и 2 склада с боеприпаси. В посока Херсон загубите са до 20 украински военнослужащи, 2 автомобила и гаубица Д-30. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха 92 артилерийски установки на огневи позиции, жива сила и техника в 126 района. Унищожени са още вертолет Ми-8, 4 ракети Хаймърс и 14 украински безпилотни летателни апарата. И от интересното, полски генерал обяви, че Украина и Полша са в много лоша ситуация. Повечето западни лидери все още не разбират, че Киев е много далеч от победата в конфликта с Москва, казва началника на генералния щаб на полската армия генерал Раймонд Анджейчак. Русия има и ще има пари да спонсорира специалната си операция по борба с нацизма и фашизма, а Киев прекалено бързо унищожава и харчи всички средства, давани му от Запада. А това не вещае нищо добро за Украина.
Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 29 април. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя и на 9 май в редиците на безсмъртния полк.